пожелаеш нещо на печелившата? Нищо. На печелившата да я пожелаваме, нали, трябва щастие и късмет и да се рада на тази топка, която ще бъде, ще получи, не така? Да, точно така. Валери Божинов ви донесе тази награда. Честито. Пожелаеш нещо на печелившата? Нищо. На печелившата да я пожелаваме, нали, трябва щастие и късмет и да се рада на тази топка, която ще бъде, ще получи, не така? Да, точно така. Валери Божинов ви донесе тази награда. Честито.